Тя почва да го осветява и това горе. Мене беше по-тъмен, сега почна качува нагоре. Голямо вложение, голяма красота, големи работи. Ай го гълба. А, те са два. Един е къснал от дясно, един е посредата. Над кръглото яйце витража има едно... Оп! Видиш ли ги двата на ръба си? Оп! Да, ето и там. Един е литна и другия след него. Тук дали ще им разрешат някой ден с един дрон да мине вътре да направят 24К? Интересни документални филми за хората. Така е. Според мен ще им дадат, те са напредничава такова, може би еднократно ще дадат на някоя фирма да го направи. На да, примерно на National Geographic или на някоя.